чакаме да ни разкажеш. Елинче, разказвай. Теб чакаме. И това беше много кратко, няма много... Да, на вечеря ли бях? Радвам се. Хубава ли ти беше срещата? Да, много беше хубава, много беше приятна. Говорихме си за много хубави неща. Какви? Ще си го запазя за мен, за какви неща сме си говорили. Наистина беше много приятно. Гледахме звездите, потанцувахме. На музика или на безмузика? Безмузика. Но пак успяхме да потанцуваме, защото това си е нещо наше. Харесвам Айлин, но има много неща, върху които да работи. И не смятам, че те имат много общи теми за разговор. Та не знам за какво се говорят за Бога. Честно ви казвам, не знам, искам да разбера. Добър вечер, момичета, как сте? Преоблечен. Много ти ходи този цвят. Благодаря ти. За пръв път идваш в такива нюанси. Елин, можеш ли да дойдеш за момент? Знам, че си застанал много комфортно. Можеш ли да дойдеш за момент? Аз ли? Да. А, идвам, да. Просто в бързината забравих. Си да нещо. Много сладко. Да приемеш ли? Да. Добре, оставям го на вас. Или всъщност искаш да ти кажа аз нещо? Кажи ми. Айде, ела с мен малко, после ще ви го върна. Само маничко, 5 минутки. Не ме гледайте лошо. Не ти стига, ненаситница. И не мога, какво да направя. Приближаваме се малко по малко и днес явно ще се върнем там, където започнахме. Ма много нахалната е, Алин. До сега била с него на среща и пак открадна. Че нека? Роман? Опасна. Мъжете в някои случаи могат да бъдат лесно манипулируеми. Надявам се, че той няма да се поддаде на тези манипулации. Много ти благодаря за розата. Аз благодаря, че си тук с мен. Много беше хубаво. Много. Чувствам се леко виновен. Защото трябва да обърна внимание на другите момичета. Може ли да те открадна за цял вечер да ми ходиш на коктейл? Ще ми се. Но... когато тя го инициира, аз просто се оставих на това. Искаш ли да се скрием някъде? Ти бъдеш? Аз бъдя. От време на време може и да бъдеш. Да знам, че не обичаш. Обичам! No comment. Ще му умръсне рано или късно. Да, защото за да задържиш вниманието на един мъж, е нужно повече от визия и сексуално привличане. Подхода им към него е толкова повърхностен, че това няма какво да си крие душата. Това е сексуално привличане. Което ще отшуми много бързо. Докато се усетиш и... то един миг изчезва. Мамиш ме ти, мамиш. Аз ти мами от теб. Да, видиш, минава. Уж спираш времето, минава по-бързо. С какво ти мами? За да поддържиш интереса дълго време, да. Трябва да има и още нещо. Да. Нещо по-дълбоко, не чак, не първично. Повърхностно, да. Изчакайте малко още. Какво да изчакаме? Според мен ще има много големи обрати. Евгения нито е
сляп, нито е глух, затова със сигурност вижда какво се случва и какви, колко качествени дами има в имението. Няма как да ги пренебрегне. Ще дойде време и за сладките десерти. Вече е време да действаме, защото тези малки пикли са прекалено близо до Евгения.